Здравейте, скъпи колеги и приятели от финансовото сърце на Руската федерация, Московското Сити. Днес е Димитров ден и аз празнувам 50-я си имен ден именно в Москва. Благодаря на всички за стотиците поздравления в социалните мрежи от сутринта. Защо реших да празнувам именно в Москва? Защото всъщност днес имам два празника. Днес празнувам забраната на Европейската комисия за туристически пътувания до Русия. А какво по-добро място от руската столица за един гражданин на Европейския съюз да празнува поредното фашистко, уродливо, малоумно, русофобско решение на Европейската комисия. Долетях като турист, не по работа. Цяла вечер днес ще вдигаме високо чаши с поздрави към всички Урсули, Каи и прочие евросъюзна, морална и интелектуална шлака. Днес, тук в Москва, възнамерявам да изхарча огромно количество пари в качеството си на празнуващ турист от Европейския съюз. Празнуващ турист от Европейския съюз. В безбожно тузарски заведения и скъпарски хотели. Днес ще бъда със свои приятели и колеги и някои от топ мозъците на финтека и международните финанси.